Следва епизод, който обединява всичко, което може да се каже вкратце за конете в предаването «Конете на България». Да бъдат родени у нас, а да се отгледат и сетне тропотът им от копита да отекне по света с дигнати високо български знамена. Ясно е, че всички състезатели по конен спорт могат да яздят. Ясно е, че всички треньори дават от себе си максимума, за да са добри и яздачите и конете. Факт е, че всички ветеринари са потопени в идеята за конно здраве и благосъстояние. Кой обаче владее целият този процес в една дисциплина и един мироглед в коневъдството? Или за пътят от троянското село Дебнево до Дубай? Гледайте ни, започваме! В следващите минути Дубай е сборен образ на всички точки по света, където стъпват и побеждават български коне. Споменаваме само някои от тях в дисциплината издръжливост. Кобила Гелни, световен шампион 2017 за 7 годишни коне. Дейзи, шампион на Италия 2020. Кобила Диза, победител 2 звезди в Италия и майка на Голстрим. Самият Голстрим само преди броени дни победи на 120 км в Лейдис Къп, президентската купа и фестивал на Шейх Мохамед. Кобила Зампала само преди седмици победи 2 звезди в Доха, Катар. Племенската кобила Корида, победител 120 км в Катар. Списъкът е дълъг на фона на младата за нашата страна 20 годишна дисциплина. Само някои от постиженията на българският клуб по конен спорт Буцефал Ендюранс с база и ферма в село Дебнево. На първо място са отборните класирания. Пето място – Европейския шампионат Брюксел 2017, четвърто място – Европейски шампионат Юстън Парк 2019, многобройни балкански отборни титли, индивидуално Денис Форландски, двукратен балкански шампион, с Мос и Дебра. Дебра е най-успешният български кон в тандем с българския ездач. И забележителното 16-то място в Ал-Ула, 120 км, Иван Стойчев с кобила Манаба, български ездач с български кон в конкуренция с над 200 топ ездачи в дисциплината в Кралство Саудитска Арабия. Този нанис от българска слава по света започва преди около 20 години, когато 30-годишният тогава само ездач Иван Стойчев сбъдва детска мечта. С езда се занимавам, може би, от 94-5 година. Извън хобито ми страста с бизнес, който да поддържа хобито. А как стартира ездата? Като любител, като човек, който обича конете, като човек, който е мечтал като малък? Сметам, че съм щастлив човек, поне мечтата ми като малък е да имам кон, пък сега имам коне, което значи съм щастлив човек и детска мечта ми, сбъдната детска мечта. Заедно с Женина Иванова създадохме, може би, тая дисциплина и я направихме в формат, който е европейски. Ние за първи път я създадохме като правила, като дисциплина, която да съществува в Българска федерация и така се стартира. Жанина, как се намерихте с Иван Стойчев? Кой кого намери? Мисля, че той мен. Как стана историята? С връзката ни е доктора Дойчин Людов. Той е известен в България. Аз не го се познавам от много отдавна. Аз съм от Стара Загора и той е споменал на Иван, че съм била в Англия и съм била точно в конюшня с коне за ендюранс. А пък Иван имал такова желание да работи с такива коне. Предполагам, че това е късмет и за двама ви. Може би да. След всички резултати и самия факт, че вече близо 20 години работите заедно. Да, 20. Така. Доказателство е, че сте в симбиоза. Няма как. Допълваме се. Да. Всеки има своя принос. Колко е дълъг пътя от това да започнете като състезател и да стигнете до успешен развъдчик, който освен, че вече е и активен състезател, продава много добре коне чак в емирствата? Пътят е доста дълъг, защото ако другите европейски страни, които са номер едно в Европа, Франция, Италия, Испания, го правят това нещо от 40 години, ние го правим може би от 20, което е доста по-малко от там. Да видим
линии на коне, кои стават, кои добре възстановяват, кои вървят повече. Нали, пътя просто е дълъг с опит. Проба, грешка. Така доктор Жанина Иванова излиза извън границите на ветеринар, обслужващ здравето на конете. Навлиза надълбоко в дебрите на коневъдството с помощта на науката. Разработва методика за тренировки, изследва кръвни проби, анализира пулса на коня, като работи в екип със свои колеги. В същото време е състезател, треньор и дори национален селекционер. Ползва и кани чужди специалисти и утвърдени имена за обмяна на опит в България. Особено в Европа, почти всички големи треньори имат и развъждане. Самата дисциплина изисква конете да се тренират на отворени пространства, на големи дистанции и развъждането е по същия начин. То също изисква големи падоци, пасища. А тук в Дебново има всичко това? Имаме тези условия, да. Ти също си състезател по ендюранс, нали така? Да, сега аз тренирам всеки ден, но предоставям на другите да се състезават. Аз мисля, че като съм отдолу, помагам на всички, защото ние в едно състезание нямаме само един състезател, обикновено имаме 4-5 и наблюдавам всички, помагам на всички и смятам, че така съм по-полезна. Но иначе тренирам всеки ден. Което пък ти дава шанс да опознаваш конете. Да. Това е задължително. Знам всеки на какво ниво е. Да. Къде е предизвикателството да търсиш подходящи бащи, подходящи майки, да се ровиш, да чакаш новородени кончета? Аз гледам резултати от цял свят и следя развъждането в цял свят. Водещи линии, бащи. И не гледаш директно линията, самия жеребец, неговия произход, а назад също така е много важно той неговите кончета какви резултати представят. И естествено този жеребец при нашите условия как биха се съчетали гените и на практика какво би показал. Има и експеримент, има и риск и късмет. Но се струваше, нали? Ние правилно започнахме с внасяне не на един жеребец, а много семенен материал от различни жребци, от различни държави. И не е само един конкретен, а много. Тоест, ние не сме внесли нито една кобила майка. Използвахме изцяло... Български кобили майки. Да. Къде е грамотността в процеса? Те майките е хубаво да са доказани, нали, с техните резултати и чрез техните кончета. Но ние, като започнахме от нулата, няма откъде да вземем такива доказани майки. Но пък по происход са старите български линии, които са в Кабилок, са много подходящи. Те са известни в цял свят, така че заложихме на това, на техния происход. И в началото реално яздихме само коне от Кабилок. Има ли удовлетвореност и капка гордост, че наистина със сигурност има и бизнес, че от това, че наистина коне, родени в българско село, се продават в мега известните държави, като Дубай и други страни? Мисля, че нормално да има капка гордост, след като си създал нещо и го виждаш на световната сцена в топ, нали, конети, които се състезават. Задължително трябва да има и научна дейност, за да знаеш коя линия, как да съчетаеш с коя и така нататък. Нали, това е благодарение на доктор Жанина Иванова, която чете, гледа и гледаме да ги съчетаем нещата така, че да бъдат както трябва, производството, което излезе, да бъде както трябва. Как хората разбират за вашата конюшня и за вашите коне? Вие ли активно рекламирате? Виждат ви по състезания ли? Цялата реклама е в състезанията. Ако имаш добри постижения в състезанията и са постоянни постиженията, нали, започва да има някакъв интерес. Нали, ако си правиш само една реклама,
а няма постижение, нали, никой не ти обръща внимание. За тези 20 години българските ездачи и България стана ли разпознаваема на терена на ендюранса в света? Ами мисля, че да, защото имаме така няколко добри постижения, така че смятам, че горе-долу ставаме така разпознаваеми на световната сцена по ендюранс. Има ли следващо поколение ездачи, които да идват, да имат интерес към дисциплината, да са осторожни, постоянни и да ви следват? Завъртяха са няколко деца, които са доста сериозни, понеже дисциплината е трудна, много труд трябва да полагаш и става бавно във времето. Не всяко дете издържа, но сега няколко деца така се завъртяха, които са доста качествени и работят добре. С какво е по-различно от останалите дисциплини, класическите? Ами с това, че ако в класическата дисциплина подготвяш коня за примерно половин час, 40 минути, тук яздиш минимум 2 часа и половина, за да подготвиш един кон. Винаги съм мислила, че в тази дисциплина присъстват едни от най-интелигентните хора. Аз също мисля, че трябва доста грамотно, защото трябва много добре да се опознаеш в тренировките коня, какво представлява, какви са му възможности, докъде можеш да стигнеш с него, защото е много важно това, защото ако прекрачиш граница на възможностите на коня, ти си приключил състезанието. Така че трябва наистина да имаш, нали, и умение, и интелигентност, за да можеш да го направиш това нещо. Има едно друго схващане и убеждение, че едва ли не всеки, който може да язди галоп, едва ли не всеки, който има опит, дори в туристическата езда, дори и на преходите, може да се изяви в дисциплината издържливост. Това така ли е? Възможно е, но до малки дистанции 30 или 40 км. На големите дистанции от 100 км нагоре е абсурдно, ако нямаш опита и тренировките. Колко кончета се раждат на година при вас? Постоянно всяка година ни излизат между 3 и 5 кончета, които се надявам да бъдат последователи на тези, които са постигнали успехи в емирствата. Ние реално погледнато не можем да продаваме много скъпи коне, понеже не сме далечни от Европа и не сме най-известните в производители на коне. Нали, България е доста назад в производство на коне, като Франция, Испания, нали, Австралия, Аржентина. Те са водещи страни на производство на ендюранс коне. Да, те най-вероятно си имат и своя добър бекграунд и вече са известни в тези среди, но пък за малка България и за този кратък период това са много добри постижения. Да, даже има една класация в Дубай, за Близкия изток, в Дубай основено, която се точкуват всички коне, купени от Европа, от всякъде, от цял свят, където са купени, се точкуват по класирани на състезания. И от миналата година се оказа, че ние сме на 7-о место след Австралия, Аржентина, Франция и Испания. Нали, в топ страните ние сме в топ 7. Производители. Чистокръвна арабска. На чистокръвна арабска, които са спечелили състезания в емирствата. Като смятам, че тази година може да сме по-напред с тези класации, които направиха с първо место, защото тогава конете ни се класираха на 6-то, 7-то, 8-то, 10-то, но това говоря от 350-400 коня стартирали. От целия ви екип лъха изключително необяснима скромност, което е много похвално, но сигурно имате някакви правила, към които се придържате. Може би имате принципи, с които работите или общувате с хората. Тя най-важната философия е постоянството. Няма ли постоянство, резултати няма да има. Аз смятам, че скромността краси човек. Разговор ни продължава с доктор Жанина Иванова, която с благодарност отбелязва приносът в развъдния процес на покойният Светлозар Касчиев. Лека му пръст. Той имаше голямо се. Той внесе за първи път внесен материал от френски жеребец Дорман. И този жеребец с всички така биушки кобили направи голяма сензация. Той е известен с това, че дава добри майки. Значи той е производител, баща на майки. Тоест не е известен чрез синовете си, колкото чрез майките, които поставят добри потомства след тях си. И дори сега, като стане въпрос, нали, за резултат на Goldstream в Дубай, той е точно такава майка. Дорман с
Буквата, съчетана с буквата З, която идва от Златар, нашата линия, с която ние се гордеем. И това имаше значение. Произхода на майките, с които работим. И за нито една кобила с буквата З не може да се каже лошо. И показаха много добри резултати. Иначе общото сама си решавам. Кое с кое да Да, съчетаеш? да. Имаш ли нещо, върху което в момента работиш? Нещо, което да търсиш? Целта ни беше вече да спрем да внасяме материал от чужди жребци, да си създадем наши и вече да се заплождаме само с нашите. Смятам, че имаме сега 2-3 годишни кончета, жребчета, които са много ценни като родословие, като кръв и екстериорно изглеждат много добре. И това ми е... В тях виждам бъдещето. Това ви е идеята вече, да не внасяте семенен материал от чужбина, а да си е произведен тук от наши си аз тук мога да ви покажа. Имаме 4 съда пълни с семенен материал от жребци от цял свят и наши. Общо материал от над 20 жребеца има тук. Може ли да видим известната кобила Гелни? Тя е с произход от Франция, обаче ние я купихме от един стар, то не знам дали е развъдчик. Той почина човека и си разпродаде всички коне. Да. И ние просто само по родословие я купихме тази кобила. Продадохме я на един дубаец. Той стана с нея световен шампион. Световен? За 7 годишни коне. И беше дълги години в Дубай. Сега ни я върна тук. И в момента е с конче, нали, това е целта да се върне при нас да се развъжда. Да. Ела. Гелни, ела. Това е кобилата. Гелни, да. Може... Тя е много известна. Разкажи ни малко повече тогава за нея. Тя по принцип има френски произход, нали, не е от тези българските коне, но все пак ние просто я купихме на безценица и беше в много лошо състояние. И общо взето и този дубаец, който я купи от нас, каза, че това е най-евтиния световен шампион, който съществува някога. Беше при нас на подготовка и замина при него като 6 годишна. Беше на подготовка в Франция и като 7 годишна стана световен шампион за млади коне. И сега се върна, това е нейното конче. Значи, тя се върна бременна с това конче, но сега ние тук вече ще я заплождаме. Тя, понеже е заплождана в Дубай, е заплодена септември, нали, което не е обичайно за при нас. И роди август. И затова си още кончето не е отбито, стои с майката. Купихме другата кобила от Кабил като млада, като 4 годишна. И цяло лятото, нали, я храним, искаме да влезе във форма, тя се е дебелени и неочаквано се оказа, че е бременна изобщо. И също, нали, случайно е станало още в конезавода. И то тя е арабска кобила, кончето е от такъв източно-български баща, нали, да. Съвсем друга кръстоска. Може би ще стане конче за скачане. Не е за ендюранс, но пък добре се развива. С любопитство надникваме и в конюшната, за да видим и прословутият 8 годишен чистокръвен арабски жребец Тюркоаз. Но той е точно кръстоска от австралийски баща, който миналата година беше номер 1 при жребци-производители в цял свят. И майка му е елитна кобила от Кабилския завод Зелена. Тя започва с буквата З, както казах, известната златарска линия. Зелена е майка и на други коне шампиони, и затова
Тя самата не се е състезавала, но се доказва чрез поколението си. Конче от зелена и от дорман, произведено от Кащиев, е Дейзи. Става шампион на Италия. И има и други коне от зелена, които са с много добри показатели. Ние имаме и други кончета от зелена, но все пак този тюркоаз е жребец и го използваме за заплождане и имаме от него материал. Има вече кончета от него в Италия, в Словакия запложда. А той освен жребец и състезателен кон, тъй че се надявам да се покаже и резултати в състезания. Това е друг кон, който започва с буквата З, Зеният. Той е спортен кон, но претърпя травма и сега се възстановява след травмата. Вървим към сателитните конюшни, за да видим и другите коне в развъдната и спортна дейност. А доктор Жанина Иванова пояснява, че в издръжливостта 80% от успеха в едно състезание се дължи на качествата на коня. Останалите 20% се разпределят между подготовката, храненето и подковаването. Тук доведох да ви покажа двете 3-годишни жребчета. Тук са в призимни условия на открит падок. Така живеят цяла зима. Имат навес къде се приберат и им е широко. Тук ги храним. Но това са ни младите жребчета от австралийски бащи и от наши майки. Този сиви е от зелена, която ви казах елитна кобила от Кабюк. Алестия е от Диница. Тя е от Дорман, нали, от тези кобили, които Кащиев е произвел. И пазим ги жребчета и ще видим, нали, как ще се развият, още са млади. Може би ще вземем от тях материал и след това ще бъдат и спортни коне. Но са ми моите надежди. Алестото конче, последното от нашата кобила зелена. И ми е много ценно. Той е също от австралийски баща. Но пък е единственото женско конче, тя до сега имаше само мъжки. И ние ще си я пазим. Просто ние вече тренираме и изобщо, нали, развъждаме и се занимаваме само кончета или родени при нас, или от Кабюк. Това конче от нашия младия жребец. Както казах, ние вече от него имаме кончета в Италия, в Дубай, в Словакия. И това също е много добро, много красиво и едро и много добре се развива. Мисля, че ще бъде добър кон. Видяхте, пътят от Дебново до която и да е точка на света или до което и да е стъпало на стълбицата за награждаване в дисциплината издръжливост е осеяна с дългогодишен труд, огромна доза научни познания и мотивация да доказваш себе си чрез конете, независимо като собственик, развъдчик, треньор, ветеринар или състезател. И от всички ходове на коня, победният ход се оказва най-труден, но и най-удовлетворяващ.